Здравейте! Това видео е за Viral.bg. В него ще разберете защо да се инсталирате Windows 10. Нека започваме. Първо, цялата система работи доста по-леко. Второ нещо, Картана. Картана, гласовия асистент на Microsoft. Той може да ви каже времето, стига да го попитате, да ви пусне вашата любима песен и още доста други неща. Доста добра функция, която трябва още да се доразработи, но и за момента е ефективна за използване. И ще е интересно да я изпробвате, аз вече го направих. Така, да продължим нататък. Приложението Почта. Това е приложение, където можеш да си добавиш акаунти. В другите версии можеш само по един акаунт и то на Microsoft. Вече от Microsoft са разрешили в приложението Почта да можете да добавят акаунти на Gmail и Yahoo Mail и още други имейли, което е доста добре. Също, което ми направи впечатление, че може да се променят размера на иконите и то на метро приложенията. Това е доста ефективно. Като се замислим, метро екрана вече е изчезнал. Вече има само десктоп екран, което улеснява работата с метро и десктоп приложенията. Това е доста лесно. Магазина е пълен с безплатни приложения, безплатни игри. Една от тях е Асфалт. Доста забавна игра и не натоварва. Може да играете и по 6 минути на ден, ако имате време. Друго нещо, което ми направи впечатление в новия Windows е, че може да имате повече от един десктоп. Това е доста удобно. Вие може да се правите колкото искате. Доста удобно и ефективно. Но да видим и отрицателните черти на операционната система. Ако лаптопа ви е по-стар, можете наложи да инсталирате някои драйвери. Но това е само ако е по-стар. Но за новия браузър на Microsoft, според мен смятам, че е отрязан от към опции. Можеха да му добавят още повече опции. Мисля са да го упростят, но не се е получил според мен добре. Също друго нещо, което ми направи впечатление, например, приложението филми и сериали, откъдето може да се свалят филми и сериали. Но един филм или сериал е доста скъп. Например, сериал е един епизод е $2.50. От Microsoft можеха да направят абонаментна такса, с която хората да имат достъп до цялата библиотека с филми и сериали. Нещо от порядъка на $10-15, което ще да бъде доста ефтино. Но още не са се сетили. Друго нещо, което ми направи впечатление е, че стриминг услугата на Microsoft от приложението Groove Music не е активна за България. Не може даже и безплатния пробен период да се изпробва. Аз използвам Spotify, но някой може да иска да използва и Groove Music. Също и някои приложения като новини не показват новини за България, което не е удобно в случая, ако искате да го използвате. Затова може да го деинсталирате. Но като цяло, новата операционна система на Microsoft е доста добра. Съветвам ви да я инсталирате. Може по форумите да има доста лоши мнения за нея, но винаги ги има. Така е винаги, откакто съществува Microsoft. Благодаря ви за гледането. Абонирайте се за канала. Харесайте, коментирайте, споделяйте в социалните мрежи. И нека това видео стане вайрал.